Микрониделинг в домашни условия. Първа стъпка е измиване на дермаролера и лицето. Избираме подходящите продукти, като сме избрали днес Moisturizing Silk Ball и ретинол серум. Смесваме ги, докато топчето не се разтвори напълно, след което може вече да го нанасяме с удобната приставка, която идва в кутийката. За да ни е по-лесно по време на микрониделинг терапията, разделяме лицето на 6 части. 2 за челото, 2 за бузите, носа и брадичката. И всяка я минаваме във всяка посока, нагоре, надолу, наляво, надясно и по диагонал, както е показано. След процедурата е напълно нормално да има зачервявания, затова използваме Calming Sheet маска. Докато чакаме тя да подейства, не забравяме да измием дермаролера. И нека видим резултатите след 4 процедури. Намалени пигментни петна